Дами и господа, моля посрещнете червената шапчица! Той е чаровен и смел. Винаги е готов да спаси света. Той е учител, съветник, добър приятел и пази нашата гора. Дами и господа, нашият вълк! Много съм развълнуван. Искам да благодаря на всички, които ме създадоха. Дами и господа, моля посрещнете... Тук ще се разделим. Грамотевичко, ти остани да пазиш. Отговаряш за безопасността на всички. Мечтал съм за това! Като начало ще разбием системата им за сигурност. Има ли нещо като основен чип, който да контролира останалите? Главният компютър. Не пипай този бутон! Защо? Мисля, че това е ваше. Не е мое. Не сме ли се виждали преди? Не. И все пак лицето ви ми е много познато. В CIA тогава не бяхте ли бял? Я! Никога не съм бил. Не си ли личи? Ми досаждай повече. Но това е нашата къща. Вижте, мама готви. Той ни е наблюдавал. И не само нас. Следял е всички в града. Отвратително. Тихо! Чухте ли това? Бързо! Това е облачко! Брачета, толкова мъчно ми беше за вас.